Какво мислиш за специалността маркетинг? Вървежна ли е, че аз я уча сега в университета? Маркетинга като понятие е толкова обширно, че не е истина. Има прекалено много видове маркетинг, за да бъде обучаван според мен в университет. Ако вие искате да специализирате в един вид маркетинг, наистина не ви трябват знания от другите видове маркетинг, които няма да са ви полезни в даденото нещо. И да видиш как твоите колеги работят и да разбираш какво правят е страхотно. Обаче, ако искате да специализирате примерно в инфлуенсър маркетинг, в Google маркетинг, мисля, че има толкова много видове маркетинг, че да учиш просто маркетинг според мен не си заслужава, защото информацията, която получавате, не е най-апдейтната на света. Ако карате части курсове, ще спестите много повече пари и ще спестите много повече време, защото университета какво? Трябва ти 4 години за да завършиш, а ти можеш да изкараш курс между 3 и 6 месеца, които да те изкарат с специализирани знания, които най-вероятно са от последната година, които ще ти дадат възможност директно да влезеш в морето с много добра въдица, де-факто умения, и да ловиш риби, де-факто кен. Да учиш маркетинг според мен е добре, трябва да имаш поне още един източник на знания за маркетинг. Всички бижута, които носят върху себе си, са от iStyle.bg.